Болница! Пълна улица! Докторе, господин премиер, похитена психика, похитен психодиспансер. Докторе, дали ще се излекува? Сестрата питам доктора, никой не чува. Докторе, господин премиер, похитена психика, похитен психодиспансер. Ако готова и чува, танцува, ще се излекува. Ей, ще ва побъркаме, излязах, така ма прицакаха, караха ма, вързаха ма, намали малко батко да поговоря. Вързаха ма и ма накара през кръста да не мога да се изпикая на пикошния ми хур. Кучетата умели 4 дена. Плаках направо да стана, казах и моля ви се отвършите, ма само да стана направо да се изпикая и пак ще легна. Не. И накрая дойдоха с един документ и ми казаха, ако се подпишеш да се лекуваш доброволно, ще отвържам. Толкова ми се пикаеше, че въобще не се замислих какво ме говорят. Ако някой ме разбира, на всяко мърдване нямаш такава болка. И кучетата, убити, 21 дена, 22, сутрин, обед и вечер ми даваха по една шепа някакви хапчета и като ги питам какви са и те не знаят, да ми успокояли нервите. Абе, пика, аз съм си спокоен. Ти ли ще ми даваш хапчета, аз 10 години при живота ми, хапче не съм пил, 22 дена, по 3 пъти на ден една шепа и ко, после не могат да се борят. Първо ми дават по едно, на другите им дават по едно, им тикат лигите. После втория ден ми дават 2, трети ден ми дават 5. Сутрин на обед, почнаха на обед, не ми даваха, почнаха на обед. Ко правим бе човек, и една шепа ми дадеш, с хапчета ли мен ще ме спреш, келеш. Бягай да играеш, мърша, ще ме изям всичките.